можете ли да познаете къде сме по облеклото ми? Ще се опитам да снимам един влог, дали ще ми се получи, ще видим. Къде отиваш? На Париж. Къде? На Париж. Какво ще правиш там? Ям френски макарони. Както вече видяхте, тръгваме към Париж. Избрахме да летим с EasyJet, защото те имат полети до летище Орли. Не съм сигурна дали го произнасям правилно. Това е другото централно летище, освен Шарл де Гол. Решихме да летим точно до там, защото ни се стори най-удобно като локация и достъп до центъра. Иначе повечето хора избират летище Бове. Да, билетите са по-евтини, но пък Орли е по-близо и за нас беше по-практичен вариант. Полетът беше вечерен, така че решихме да пристигнем, да си починем и да започнем разходките от следващия ден. Това е първото видео, което снимам въобще тук в YouTube, така че ако не ви хареса, просто го пропуснете. Ще прекараме общо 3 дни в Париж, а след това се местим в друго Airbnb близо до Дисниленд, но има време и за това. На кадрите виждате Airbnb-то ни в Париж. Беше просторно, но беше малко мръсничко. Раничко е, но имаме час за Айфеловата кула в 10:30 и сега е 9. Airbnb-то ни е сравнително близко. Имаме 20-30 минути ходене. С градския транспорт излизаше горе-долу в същото време, така че решихме да се разходим. Сега тук няма нещо да има. Мисля някъде по пътя да намерим едно круасанче да хапнем. И отиваме на Айфеловата кула първия ден днес. Времето е неочаквано облачно и студено. Хората са с дебели якета. Аз не го усещам така, иначе май не е чак толкова хладно. Приятно е за юли месец, по-добре отколкото да ни беше някаква супер желя, въпреки че не сме си взели дрехи. Имаме само по едно дънко с тояги. Кажи къде отиваме? На Жоро не му хареса Airbnb-то, каза, че е старо и смръдливо. Спряхме се в една пекарничка да си вземем нещо сладко и круасанче за закуска. Спряхме на една пекарничка да си вземем круасани. Жоро каза, че в Lidl са същите круасани, само че са за 50 стотинки. Хубави бяха, но круасани. Може би някъде има със сигурност много по-вкусни. Хареса ли ти круасана? Да. И там е колата, сега отиваме. Ето, виждаме я. Жоро, какво ще кажеш? Нищо особено викаш. I am not impressed. Това е тук, спирката. Айде, Лея, закъсняваме! Ами, отблизо е наистина много красива, много голяма изглежда. Мислех си първо да ходим до втория етаж по стълбите, понеже нямаше първоначално билети. Обаче сега като виждам всъщност втория етаж колко е високо, не знам, може би щяхме да се върнем някъде по средата, нали? Къде е втория етаж? То по средата. Много се радвам, че взех онлайн билети, защото опашката за тези, които нямате, е много голяма. А ние изчакахме десетина минути, понеже бяхме почти по-рано, много бързо ни пускат и сега отиваме. Това е от втория етаж. Доколкото знам, последния етаж, сега ще идеме там, е закрит, докато тук сме на открито и гледката наистина е страхотна. Всичко се вижда. Има едно магазинче. Мисля, че има няколко. Сега ще ги посетим, защото Лея иска едно сувенирче да я вземем. Наистина е много красиво. Красиво е, да, гледката е чудесна, но какво е цялостното ни впечатление от тук? Че ако се върнем в Париж, не бихме се качили отново, тъй като вече сме били и сме го видяли. Може би ще е хубаво да се качите, например, до кулата Монпарнас, която гордо е със същата височина и отново има гледка към целия град. Тук е страшна лудница, много хора
Няма как всъщност да не е така, но пък беше доста студено, духна ни доста вятър горе. Тук е на последния етаж, може да видите сега опашката за слизане по асансьорите. Беше голямо чакане и това не ни хареса. Ами, Айфеловата кула ни хареса повече отдолу. Определено е по-красива. Гледката беше хубава от върха, но беше много студено, много вятър духаше, почти нищо не видяхме. Просто това е тук. Гледката отдолу. Както казах на самите видеа на място, наистина Айфеловата кула ни хареса повече от земя, отдалеч и не чак толкова преживяването на самите тераси, защото наистина ни беше студено, имаше много хора, много чакахме на опашки за слизане надолу, може би винаги е така, това е нормално. Ето тук ви показвам обаче площад Трокадеро, където прекарахме малко време за снимки, наистина е красиво, след това се отбихме до 2-3 кафета, където пинахме, хапнахме, починахме си, пак се разхождахме по път за ето тази балонена изложба, която посетихме след това. Тя се намираше в Гранд Палай, мисля, че така да го произнасят на френски. Всъщност тази изложба беше временна, мисля, че ще продължи до края на септември месец. Много се радвам, че хванахме това време, в което изложбата е в града, защото много ни хареса. Прекарахме може би 2 часа тук, беше доста интересно, за децата наистина е готино преживяване, както и за възрастните. И след това бяхме много изморени, както ви казвам и във видеото, прибрахме се с такси, малко по-скъпо излиза, но не чак толкова. Билетът за метро, единичен билет е около 2,50 за възрастен, на дете цената е малко по-евтина, но с такси ни излезна около 12 евро до Airbnb-то от центъра, така че мисля, че тази сума е напълно прилична. Апдейт от първия ни ден в Париж и всъщност малко по-късно, днес вече 6 часа. Обиколихме един музей, който ни хареса, всъщност инсталация с балони, аз ще ви я покажа. Има и доста големи будки, не знам дали са от комари, не знам какво са, но стават все по-големи и големи през деня. Сега бях до една аптека, съвсем близо до нас, за да взема някакъв крем, който да маже. Имахме запазен час за лодка, но така и не стигнахме до там. Писах им дали може да се отменим резервацията за утре. Дори да не можем, ще изгорим с там, не знам колко сме платили вече. Аз си знам предварително да не правя много планове, защото обикновено става нещо такова, че не стигаме до там, нали, много си спеше. Сутринта излезе в 9, не много си спеше да спа в таксито. Взехме си такси, защото просто с метрото имахме да ходим 10 минути до метрото. После до квартирата пак имахме 10 минути от метрото. И така. Няма много кадри от края на вечерта, но всъщност си починахме за около час-два в квартирата. След това излезнахме да хапнем нещо навън. Разходихме се отново и до Айфеловата кула, за да видим вечер. Гледката вечер наистина е много красива. Блести на всеки един час за 5 минутки. Погледахме я и след това се прибрахме, за да имаме сили за следващия ден.